нас. Днес в Хвърчащите хора ще ни гостуват двама души, които учат и живеят в чужбина, но се връщат тук, за да създадат нещо уникално. Освен невероятни предприемачи, те са и хора с мисия. Още когато попаднах на техните истории, автоматично им станах фен. Тя създава първата платформа в България за споделяне на играчки. Наемаш играчки за твоите деца и ги връщаш, когато им омръзнат, за да нямаме такива прахосъбирачки там по ъглите на стаите. Страхотна идея. Той пък обожава планината, израства на дъската за сноуборд и успява да постави България на световната карта на сноуборд индустрията. Две невероятни хвърчащи личности ни очакват в студиото. Кои са те? Вижте сега. Знаете ли, че в едно семейство с деца във всеки един момент има средно по 71 играчки? И аз не знаех преди да стана майка на две деца, но след това доста бързо попаднах в плен на купищата играчки, с които се играе броени часове преди детето да загуби интерес. В семейен план това води до битови и финансови неудобства, а изхвърлените детски стоки са и колосален принос към глобалното замърсяване. Аз съм Боряна Левтерова и този проблем ми се стори достатъчно интересен, че напуснах работата си, за да се отдам на Infinity Toy Box. Единствената в България дигитална библиотека за детски стоки под наем. Тя оперира благодарение на специално създаден за целта софтуер и вече се ползва от стотици семейства в цяла България. Визията ни е да станем световен лидер в тази ниша, а наемането на детски стоки да стане по-предпочитано от купуването. Аз съм Христо Петков, а любовта ми към сноуборда започна в края на 90-те. По това време делях сноуборд дъска с брат ми. Днес делим успешна компания за продукт, който често е пренебрегван – чорапи. Благодарение на него обаче, 25 години по-късно, ние успяхме да създадем глобална общност, която дава платформа на хора като нас да изразяват себе си по начин, по който вярват, че най-добре ги представя пред света. Страстта ни към сноуборда ни научи, че това да си различен не е недостатък, а напротив, предимство. Научиме, че отговорът не може да затваря една врата, но отваря десетки други възможности. Използвайки това, ние гордо заявяваме, че сме създадени в България и носени по цял свят. Боряна, Христо, много ви благодаря, че сте наши гости. Гледахме сега тези зимни кадри и искам да започнем с теб. Знам ти колко милееш за това да говорим за нашата природа, за качеството на нашите продукти, за качеството на нашите услуги и на условията и на зимен спорт. Кажи ми, как български бранд за сноуборд чорапи влезе в най-голямата верига за сноуборд стоки в Щатите? С много богата предистория. Това е доста дълъг процес и на нас ни отне буквално над 3 години, за да успеем да влезем там. Ние сме първият източноевропейски бранд в тази верига и един от малкото европейски генерално. Освен че отидохме и показахме продукта в Щатите, ние направихме така, че и да популяризираме и България като сноуборд дестинация. И може би това много ни помогна. Има ли любопитство към България в Щатите? Има интерес 100%, защото в сноуборд индустрията 95% от марките са или в Щатите, или в Европа. Нали? Много малко идват от места като нас. И нали, казвайки България, имаш повод за разговор, който е малко по-различен от продукта. Нали, типичен пример е начинът, по който влязохме в тази голяма верига. Ние като аутсайдери, бидейки толкова далече от индустрията, нямайки шанса да се запознаем с хората на място, ние намерихме начин по наш си алтернативен да влезем. Боряна, обръщам се и към теб сега. Няма как като майка на, въпреки че малко по-пораснало вече дете, да не ме развълнува идеята, която ти е хрумнала и на теб. Купищата играчки, които ни заливат, понякога ги пазим заради някакви сантиментални подбуди. Друг път просто защото нямаме време да ги разчистим. Кажи ми как се случи от хрумването на идеята до осъществяването и какъв беше твоя път? Ами всъщност започна точно с това, което и ти си забелязала, че при появата на децата
започват да се трупат наистина на купища играчки. Особено тук доста от нас живеят в не много големи апартаменти и се натрупва много бързо и всъщност почва да ни пречи на качеството на живот. И това се случи в нашето семейство. Ние имаме две дечица с разлика 2 години и половина, момче и момиче, съответно момчешки и момичешки играчки. Да. Ключовия момент беше, когато на сина ни му подариха една писта, така доста скъпа с колички, която в рамките на около 20 минути една част се счупи и се наложи тя да бъде хвърлена, защото тая част не можахме повече никога да намерим такава, тя не работеше без нея. Oh, wow. И това беше така момент, в който ни просветна, че всъщност генерираме гигантско количество отпадък. Започнахме да търсим решение на този проблем и така бавно попаднахме на идеята за библиотека за играчки и съответно тествахме различни начини да се реши и докато стигнахме до настоящия. Според британско изследване, повече от една четвърт от родителите в Обединеното кралство изхвърлят играчки, които са в перфектно състояние. Друго проучване сред родителите установява, че едно дете губи интерес към играчка средно статистически след само 36 дни. Една пета от запитаните казва, че детето им спира да играе с даден предмет след 11 часа, докато 8% признават, че мълчуганите са се отекчили за по-малко от час. Данните показват още, че хлапетата имат средно 4 играчки, с които никога не са играли. В Австралия средногодишно родителите харчат над 1 милиард долара за нови играчки само за Коледа, а шокиращите близо 27 милиона играчки се изхвърлят в кошчето. В Америка индустрията за играчки също печели десетки милиарди. През 2021 заради продължилия локдаун по време на пандемията, потребителите са похарчили дори 14% повече средства сравнено с предходната година. В цифри това са 38,19 милиарда долара, за да зарадват децата си. И зад крупните суми и кратките детски усмивки се крие сериозен риск за околната среда. В световен мащаб тази индустрия използва 40 тона пластмаса за всеки 1 милион долара приходи. А както чухте, говорим за милиарди. И така нещо, създадено за да радва, се нарежда сред най-големите замърсители на планетата ни. Повечето от играчките не могат да бъдат рециклирани, а всяка от тях носи със себе си огромно количество шарена и атрактивна опаковка, която сама по себе си остава огромен отпечатък върху екосистемата ни. Ти не си сама по пътя си. Да. В начинанието се включва и твоя съпруг. Точно така. Първо започна с проучване на въобще съществуващите решения. Оказва се, че в някои държави има библиотеки, които са физически. Няколко майки от квартала се обединяват и си правят една нон-профит библиотека, редуват се, всеки я държи отворен по 2 часа, което изглеждаше като окей решение. Тогава дойде, разбира се, COVID, всички те затвориха. И се оказва, че всъщност не е толкова добро и в края на краищата не може да се стигне до критична маса от хора, поради това, че е на доброволчески начала. Не може да се натрупа обем. Точно така, да. А в края на краищата хората търсят едно разнообразие, както в големите търговски вериги. Нали, очакваш да видиш много най-различни неща, те да са отворени, а не да трябва да идеш там между 10.30 и 11 в понеделник. Имаше тогава, когато започнахме, няколко дигитални варианта, които бяха така доста по-близо до това, което искахме да правим. Говориш в световен мащаб. В световен мащаб, да. В България не е имало. В България нямаше. В световен имаше няколко, които те първа прохождаха. И ние ги проучихме така доста детайлно, разгледахме им софтуера, видяхме какво правят и решихме, че не са толкова по-готини от нас. Че има. Даже софтуер им не е бил по-добър от вас, защото да. Вие създавате ваш собствен софтуер, който е голямо богатство. Така, нашата цел е нещата да се връщат при нас, а не да ги продадем и после, нали, никога да не ги видим. И затова си направихме наш софтуер и така започнахме в България, първоначално в София, после вече и в цялата страна да действаме. Кажи ми, какво означава библиотека за играчки? Ние като бизнес притежаваме едно количество инвентар, което държим на склад. Ние го закупуваме ново от дистрибутори, производители и така нататък. И вашето семейство си избира играчки, каквито на вас ви харесват. Държите ги колкото дълго искате и когато на децата им омръзнат или пък ги надраснат,
я си ги заменяте за нови. Като винаги между две семейства те минават през нас за дезинфекция, т.е. няма, нали, не си ги пращате помежду си. И това всъщност е доста ключово, защото хората искат да знаят, че, нали, има някакъв quality control в целия процес. И това е различно от това да си ги разменяш с приятел. А това на абонаментен принцип ли работи? Да, точно така, на абонаментен принцип. Максимално гъвкаво и с цел да е удобно за майките най-вече, макар че вече имаме и бащи, които имат доста непредвидим лайфстайл. Така че може във всеки момент да бъде прекъснат. Разбира се, може и месеци наред да се държи едно и също нещо, ако детето много харесва. А може ли да се запази, да се закупи? Може да се запази по-дълго, може и да се закупи. Христо, обръщам се сега към теб. Говорим за играчки, за деца. От съвсем малки всъщност и с брат ти започвате да карате. Знам, че сте делили една дъска. Края на 90-те, той беше на 13, аз бях към 17 години. И просто с течение на обстоятелствата, с семейни размествания в къщи, по някакъв начин открихме скейтбординга, впоследствие и сноуборда. Първата дъска, която споменахте, която делихме, аз работих лятото, за да изкарам някакви пари, те не ми стигаха, майка ми ни помогна. И общо зато имахме само тази дъска, нямахме никаква друга екипировка, нямахме възможност да ходим по курорти и така нататък. Излизахме от къщи и ходихме на съседния баир. Почнахме да събираме приятели покрай нас, да ги караме да караме заедно, да се снимаме, да пътуваме. Снимането ми е много интересно. Всъщност, правите едно пътуване до щатите, събирате малко пари, събираш ти и си купуваш първа камера, първи компютър и започваш да снимаш. Да, 2004 година, никой няма да го забравя, си купих първия компютър и първата камера и започнахме да снимаме, да правим кратки видеа, после по-дълги, почнахме да правим премиери. Ама на тези премиери първоначално събирате само приятели, в един момент това си става събитие с стотици хора, които идват на палатки. Да, беше... Мини фестивал, абсолютно от всякъде се получи. И изведнъж, 7 години по-късно, имахме около 500 човека. Не беше... само от България. Не само от България, от всякъде, което за съжаление беше и причината да спрем да го правим това, защото стана прекалено масово и аз се притесних. Че носиш отговорност. Боряна, говорим си много за чужбина. Ти си живяла там, обаче решаваш да се върнеш тук. Живях и учих в Америка, след това се преместих в Канада. Последният проект, който приключих, беше в Италия и оттам се завърнах. Твоя съпруг също е живял в щатите. Той също, да, почти заедно се върнахме един след друг. Защо? Ние също много обичаме да сме навън, да сме в планината, да прекарваме време в природата. Това беше една от причините. Втората причина беше, разбира се, семейство и роднини, приятели, които са тук. Но всъщност нямаше да се завърнем, ако не смятахме, че можем да намерим подходящо кариерно развитие. Бяхме вече поработили в чужбина няколко години. Вашите деца къде се родиха? А, тук, в България. Според тебе тук или там е по-лесно да се гледат деца? Според мен е тук. Бабите и дядовците, разбира се, са решаващ фактор. От тук сега моята перспектива на човек, който живее в София, която в никакъв случай не смятам, че е особено уредена за деца, но въпреки това разстоянията са сравнително малки. Има градинки, площадки, има какво да се прави с деца и без да се налага да се качват в колата. Витоша е наблизо, може да се ходи на планина. Има богато разнообразие от образователни институции, било то държавни или частни. А къде е по-лесно да започнеш бизнес? Имам опит да започна на бизнес тук, но той е позитивен от гледна точка на това, че хората дават много искрена и неподправена обратна връзка, което за мен е голям плюс, защото това е важно, за да върви напред бизнеса и да се промени в позитивна посока. Защото в Щатите и в Канада хората са прекалено вежливи ли? Ами има го този момент. Има го определено. Ето ми е плюс на това, че сме такива негативисти. Да. Христо, говориш в множествено число, няколко пъти споменахме брати и аз много искам сега да видим какво ще ни разкаже той. Казвам се Димо Петков и съм по-малкият брат на Христо Петков. Честно казвам, ми е малко трудно да говоря за Христо, защото не само защото ми е брат, ами защото съм много голям фен. Той винаги е имал усет да направи нещата така, че да се случат. Двамата сме много близки и това според мен много рефлектира върху продукта ни, върху начина, по който се представяме. Но в същото време огромна роля играят и хората, които са покрай нас. За дизайните мен е много трудно да говоря за тях, защото аз съм ги правил, аз не харесвам нищо, което правя.
Но ако, примерно, много от тях, ако не е Христо и той, ако не ми беше казал супер се, правим ги, никога нямаше да се появят на бял свят. Черпя вдъхновение за дизайните от живота и от ежедневието, което като най-малкото хора по улиците и видя някаква добра комбинация от цветове или някой човек носещ нещо интересно или някаква витрина на магазин. Или... Другото е, доста от чорапите не са инспирирани от аутдорс активности. Христо много, супер много, винаги съм оценявал това как си ме пушва още от много малък във всичко, което правим. И се надявам да продължаваш този дух, защото за мен е удоволствие. За първо ми го казва. Така ли? Страхотно, радвам се, че успяхме да влезем под кожата и да успеш да чуеш тези думи от него. Още 2007 година вие решавате да внасяте сноуборд брандове в щатите и искате да снимате различно видео съдържание за тях. Те навиха ли се? Ами не, всъщност това е едно от метата, които са ми променили живота. Няколко са, но това е едно от може би най-основните. Защо не? Защото ние отидохме и казахме, окей, нас ни обръщат внимание, гледат ни тези видеа в цял свят, нищо, че ги правим в България. Така сте насъбрали самочувствие и си викате и сега. Да, сега ще ни се получи. И те директно казаха, не, ние си имаме наши инхаус екипи, които ни снимат, нали, нямаме нужда от вас. И аз бях тогава, окей, ако те не искат, нас ни обръщат почти целия свят, сноуборд индустрията ни обръща внимание, дайте да измислим нещо, което да е наше и да си го използваме като ракетоносител. И така създавахме чорапи. Стартирахме с между 4 и 5 хиляди евро някъде, нали, което не са много малко, но в същото време 50% дадохме за лого. Лаици абсолютно. И похарчихме една голяма сума, все още се изплаща това лого. Но останалото отиде за производство, но общо взето целта ни тогава беше да намерим продукт, който много лесно можем да преместим от една точка България до друга точка на света, където е индустрията в щатите, да е сравнително евтин за производство, защото ако ние искаме да правим сноуборд дъски, все още не може да си го позволим, някой ден се надявам да почнем да правим, да не е експлоатиран в индустрията, съответно не можеш да правим тениски и шапки, разбира се. Защото е залят пазара от това. Залят е пазара, там трябва да имаш много добри дизайни и така нататък. Ние не сме дизайнери, съответно няма как да го направим. И тогава, както Димо спомена, нали, ресърчвайки, търсейки различни брандове, видях, че просто тази ниша не е експлоатирана. Къде се произвеждат чорапите, които пътуват из цял свят? В царството на производството за чорапи, Русе. В Русе Христо открива не просто шивашко, а предприятия, съмишленици, които харесват идеята и ентусиазма им и приемат да изпълнят поръчка за малък брой, но със сложен дизайн чорапи. Следващата стъпка са магазините. И докато повечето български търговци отказват на Христо и тогавашните му партньори, продавачи от Гърция и далечна Япония им протягат ръка. Благодарение на лични контакти, българските сноуборд чорапи излизат от пределите на България. С времето дизайните се променят най-вече заради обратната връзка от карачите, с които работят. Същите, за които Христо и брат му разказват във видеята, които продължава да снимат. През последните години, паралелно от двамата братя успешно развиват и компания за пълнометражно документално кино, започнала с видеа за сноуборд, а днес включва проекти за различен вид екшън спорт. Христо, кажи ми сега какво е уникалното във вашите чорапи. Толкова, освен дизайните им, освен че това, че са много артистични, но самата обработка на материята, изобщо как стигнахте до това, предполагам, че е било проба-грешка. Да, проба-грешка, определено. Ние направихме лек прецедент в аутдор индустрията, в който почнахме да използваме памук за чорапите като основен материал, който памук принципно не се гледа с добро око на него, тъй като той не е стерилизиран, той поема влагата, може да изпоти кръка и така нататък. Затова основно индустрията ползваше изкуствени материи. Това, което обаче ние направихме с нашия памук, освен че купуваме един от най-високо качество памук, ние го обработваме по такъв начин, че самият той поема три пъти повече влага от тежестта си
преди ти да започнеш да усещаш какъвто и да било дискомфорт в кръка ти. А отделно имаме една обработка, която е с сребърни иони, които пък убиват... Тя е антибактериална. Тя е антибактериална, точно. Ти казваш проба грешка, обаче той се трябва и пилоти изпитатели за тия работи. Ти и брат ти носихте ли сноуборд чорапи през лятото, така да видим? Носихме доста интензивно през лятото сноуборд чорапи в плюс 40 градуса. Вау. Колкото и неудобно да звучи, един чифт съм го носил 2 седмици. Съжалявам да го кажа. Бизнесът изисква жертви. Да, но държат се, така че не е имало неприятни последствия. Ти като фен на минимализма, всъщност отдаваш цялото си време и енергия последните няколко години, за да се фокусираш върху този проект, дори напускаш предишната си работа. Това си беше риск. До тогава никога не бях работила за себе си. Срещнах, така разбира се, и недоверие от страна на някои хора. Какво е това ново нещо? Ама ти как ще го правиш? Ама ти играчки? Но сега вече известно време по-късно съм уверена, че е било правилен избор. Сангел, който е твой служител, той е бил много скептичен, но да чуем как се е променил мнението му. Аз съм Ангел Кручев. С Боряна се запознахме преди няколко години и тя ми предложи работа при нея. Аз не бях много обнадежден, че всъщност работата има някакво позитивно развитие в такъв голям мащаб, който е сега. Смятам, че Борянка намери в мен точно това, което търси в нейния служител, точно отношението към майките и децата, разбира се, защото те са по-важни от всичко. Но основни предимства на нашата платформа са, че няма този ангажимент към играчката, когато е скъпа и не е харесано дете. Това е супер голямо предимство, тъй като ние приемаме обратно играчката и даваме нов шанс на детето да хареса нещо друго. Децата учат много повече, отколкото ние можем да предположим. И всъщност играчките са важни. А в България се произвеждат наистина хубави и много качествени детски играчки. Тези, с които разполагаме, едни от тях са дървени. Те са боядисани с специална боя, която да не е вредна за децата. Боряна е много търпелив човек, много умерен. Боянка, ами не знам какво ще правим. Предполагам, че до края на годината ще трябва да увеличим доста екипа ни. Аз, разбира се, винаги ще те подкрепям. Каза си човек, да има помощ. В колко града имате клиенти? Следно като ги гледах бяха 47. Те се променят, разбира се, някои идват нови, някои паузират. Но искам услугата да е достъпна за хора от цяла България. В София ги доставяме ние лично до вратата на... Ангел. До вратата на клиентите. Качваме ги до горе, ако се наложи ги сглобяваме. За страната за сега ползваме куриер. Един ден се надявам в по-големите градове да си имаме наши офиси и складове, които да се случва на местно ниво. Това е супер практично. Ако Ангел дойде и ми изглоби конструктора вместо аз да трябва да седа на колене. Знаеш какво? Ангел често разсейва децата да заменят една играчка с друга, ми каза. Той е учител по китара и защо има отношение към точно децата. Така, ти така си познаваш с него. Да. Той има наистина отношение към децата и е много търпелив също така. Някои деца наистина се налага да бъдат разсейвани при процеса на смяната. Има така, понеже аз също в началото аз доставях и понякога и сега ми се случва. И така има няколко деца, които мислят, че аз съм лошата леличка, която идва и взима играчките. Но има и някои, които, разбира се, кооперират, пък по-големите деца сами се избират от платформата, така че майките успяват да ги въвлекат в целия процес. Това да. Има много приятен възпитателен елемент. Има наистина. И много често обяснява тази играчка, сега отива при Пешо, той ще си играе с нея, пък ти ще получиш играчката от Мими. И така се създава едно чувство за общество. Кажи ми, какъв тип играчки предлагате? Една част от дърво, има и такива от пластмаса, за съжаление няма как да се избяга напълно от пластмаста, но просто някои от тях са много по-издържливи, отколкото дървените. Имаме и текстилни, разбира се. Ти ли селектираш играчки? Аз ги селектирам, да. Тествам ги с моите деца. Ако те не ги щупят, значи това е сигурен знак, че са издържливи. А за колко големи деца са подходящи играчките във вашето портфолио? Нула до 6 години най-вече, като идеята е постепенно да разрастваме горната граница. Вече при по-големите дечица те се занимават с много настолни игри, които са доста по-пипкави за обработка, но
определено това е нещо, което смятаме по-нататък да направим, защото пък са таки занимателни. Коя е най-трудната играчка за поддръжка? Най-трудни са конструкторите, които имат множество малки части, защото изискват наистина много съсредоточаване в това да ги избориш. Няма нито едно семейство, което да върне 100% от частите. Те винаги една-две живеят собствен живот някъде зад дивана. Или в стомаха на котката. И да. Понякога не ги връщат, случва се месеци след това. Някой да каже, намерих едно парченце конструктор, пращам ви го по куриер, но имаме идея за автоматизиран начин на броенето на тези части, което ще го направи много по-лесно за напред. Кажете ми двамата как искате да се развивате? Ние определено искаме да развиваме глобалния си пазар. Фокуса ни в момента е Щатите. Започваме да експериментираме и с нов тип продукти, тестваме. Взимате една писта, на която всъщност вие самите като деца се учите да карате сноуборд. Това е една 20 годишна мечта. Там, където отраснахме в Габрово, Лозана, от тази година взехме една малка писта, която е много малка, но абсолютно достатъчна да се опитаме да превърнем в едно място, в което да събира хора като нас. Зимните спортове са изключително скъпи в момента и на нас ни идват доста. Безумно е и това убива голяма част от тръпката. Ние се опитваме да създадем място, което е на много добри цени. Разбира се, условията нямат нищо общо с това, което са големите курорти. Ние общо дето го заимстваме тази технология от Миннесота и този тип писти, които са в Средния Запад, в Щатите, които са равни, които няма, не чакаш седалка, не чакаш нещо да се хванеш, по-скоро имаш едно въже, което можеш да хванеш по всеки един момент. Mm-hmm. И нещата се случват много по-бързо и ти можеш да правиш обиколки нон-стоп. При нас също предстои вкарването на доста нови продукти. Първата година общото идеята ни беше да тестваме кои продукти се харесват и какъв тип продукти са издръжливи. Вече на база на това да търсиме вече следващите партньори. Имаме вече доста добра идея. Харесали сме няколко вида продукти, които в България няма или има недобро предлагане и се стремим да вкараме и отвън. И другия ни фокус е вече да се подготвим наистина за по-големи обеми. Мислила ли сте да произвеждате в някакъв момент, да имате ваше производство играчи? Ами, мислили сме, но за момента това не е нещо, което смятаме, че можем да обхванеме. Искаме наистина да се фокусираме в това, което е нашата кор дейност и да го направим добре. Вече тогава да мислиме за странични. И двамата сте страхотни и след този разговор ви чувствам много близки, защото и двамата правите неща, които влияят върху моето ежедневие и върху начина, по който аз възприемам света и трудностите, с които се срещам. Да. Много ви благодаря, че бяхте наши гости. Много благодаря ние. И аз ви благодаря. Предполагам, че и нашите зрители много ще успеят да се припознаят във вас не просто като бизнес хора, ами като хора, които опитват да променят средата в България и не само. Благодарим и на нашите домакини от бар галерия Каре Арте и гледайте ни следващия петък в Ръчащите хора.